Кога живеете тук? От хан Аспарух по време. 681 година. Ти оптимист ли си по принцип? Не, аз съм си обикновен човек съм си. Който работят, който работи, да си чувстват работата. Сирена имаше преди малко. За какво виеш? За какво виеше сирена? Чакай, мани, да я се върни. Не, да исках да питам само, защо имаше сирена сега? Защо имаше сирена сега? Ай, болно бях пари, защо ми стана. Сирена. Нема сирена. И ние дойдохме малко да си берем тухли. И аз имам 5 деца. Не, в момента не крадем. Ай, чуга, бе. Ние се взимаме, това не е кражба. Аз не мога да си изхрана 5-члено дете с 150-60 лева. Порядъчно пиналият Йордан Начев влезе с гръм и трясък в една от избирателните секции. Събори тъмната стаичка. Въпреки това му дадоха да гласува. Ти знаеш ли, че в деня на изборите не трябва да се пие? Ама днеска пи. А сега като си в такова състояние, знаеш ли за кого гласуваш? На три съм. Нали? Къде се къпете тук? Къде се къп по клозето? По тоалетната се къпеме. Къде да се къпеме? Ако има пари, всека седмица. Ако има пари, през ден ще се къпим. Според вас бяха ли взети подходящите мерки, за да се спре хепатит? Ко? Епетит, ще има и холерия тук. Хората заклагат циганите. Вече излагаха циганите за кокошки с грип има. 25 и 4 ерета, 4 зайчини, 3 кози, ерета 2. Само с едно кон остана. Защото и мисля, че и тя пълкашивани и аз ги заклам. За една седмица всичко туш. Види си колко през петли перо